Света. И хубаво как ще да видя. Точно така. Ето го вече. Тази лошото му остави и наследваш. Задържаме там. Дълги хубавилдери в центъра на код. Браво! Хубавото кръгче. Точно така. Малко закъсняваща замаха на време. Нали топчетата знаеш вече ракетката да бъде отзад. Още по-рано. Да, всичко му ни напред.
дълго пускаме напред.
само блокират. Точно така. Добре, айде да вземем рамото. Значи подскочила, Мони. Значи подскочила да тупне и тогава. Айде пак. Тупка. Под нея. Влизай. Малко се добавиш. Опа! Айде! Готов си? Където дойде топката, там играеш. Ще можеш ли? Да. Готов си за всичко. Няма да замахваш предварително. Ама, тази свач, като я видиш, айде. Идеята е веднага да можеш да вземеш решение. Да се научиш, да ти стане рефлекс, като дойде топката, веднага да знаеш какво да направиш. Тупка. Две. Айде, готов. Така. Малко по-бързички ти ги подавам. Лепо там ще... Тидах. Телевизията. Давай.
Махаме.
пети и играеме колкото своя тема. Thank you.
вкарваш. Да не си даваш точка. Да. Линия. Взимай и да биеш тая. Тази решаваща. Да видим кой ще я вземе. Да видя. Какво виж? Най. Това ли? Ай, това е на гости. Ай.